самоук съм. Общо взето във всяко отношение съм самоук, да. Всичко тръгна просто от YouTube, както кожените изделия, така и фотографията. Прекарвал съм в ателието по 15-20 часа, продължение на година, година и половина, за да мога да изкарам някакъв продукт, който да има смисъл в него, да се хареса, на мен да ми хареса. Обичам да работя за хората, обичам да го правя специално, обичам да го правя лично. Една вечер просто се прибрах, хвърлих си един душ и като цяло почнах да си скролвам рандом из YouTube. И попаднах на едно видео, как един пич прави кожени изделия с супер подръчни материали и бях просто... Искам и аз. И аз мога. Може би на другия ден отидах и си взех първото парче кожа, като нямах абсолютно никакви инструменти. Всичко почна с една вилица за хранене, макетен нож и един нивелир, който ми беше останал от работа вкъщи. След няколко нескопосани опита направих нещо като портфейл. Но в края на краища, като да правиш нещо с двете си ръце, колкото и да е first time, е много яко, много удовлетворяващо и изпитах голямо удоволствие и реших, че това е моето нещо като цяло. Може би за 2 седмици накупих няколко базови инструмента от тук от там, направих лек ресърч и на втората седмица си напуснах работата, като реших, че това ще е full time и директно скачам на дълбокото с двата крака. И всичко тръгна така. Получих супер голяма подкрепа от тогавашната ми приятелка, която беше с 2 ръце. Ти си човека, можеш. Купих си първото парче кожа, беше 50 кинта, като това ми бяха последните 50 лева в живота. С последните пари си купих първото парче кожа и още от, може би, първата ми по-професионална изработка изкарах 35 лева, така че бях само минус 15 назад. Тя между другото, историята наистина е много шано, защото всичко тръгна така. Дори не бях планирал името на бранда, дори абсолютно нямах никакъв план. Всичко стана с течение на времето. Якото е, че може би паралелно с старта ми почнаха и някакви поръчки и просто реших, че страшно много ми харесва удоволствието от това да получаваш доверие от непознати хора, за да им направиш нещо, което реално ще го ползват, което реално ще остане за тях. Удоволствието от това да направиш нещо уникално и някой от другия край на България да ти се довери, да ти го плати и да ти каже, че страшно много му харесва и никога не е държал нещо толкова истинско в себе си, това е неописуемо чувство. В смисъл, това е двигателя на целия бранд като цяло. Обичам да работя за хората, обичам да го правя специално, обичам да го правя лично. Кеф има да е единствено, защото в края на краища, колкото и майстори да има, 2 ръце никога не могат да правят едно и също изделие. И това е, може би, най-големият двигател както казах, най-големият двигател на черната котка. Беше един много дъждовен ден, мисля, че беше нещо преди Коледа, месец, нещо преди Коледа. Мрачен дъждовен ден и на връщане от магазина просто видях едно черно котенце пред вратата ми, около 2 месеца, мъничка, топчица. И реших, че ще я прибера, защото никой хайван не заслужава да стои в такова време на дъжда. И тогава просто, нали знаеш ония момент, който е снап. И съм такъв Black Cat, черната котка. Що пък да не е? Черната котка за някои хора пък си е на късмет. В моя случай си беше голям късмет. И така, общо взето, първото име, оригиналното беше Black Cat Leathercraft, но в последствие се превърна в Black Cat Leather Studio и от тогава си е стейпъл в този бранш. В черната котка ползваме само и единствено растително дъбена кожа, която е внос от Италия, по-конкретно от Тоскана, и всичкият материал, който внасяме, е сертифициран от консорциума Вера Пеле, който е единственият такъв консорциум в Италия, който една фабрика, за да участва в него, тя трябва да произвежда 100% натурален продукт. Кожата е обработвана без химия, без химикали, всичко в нея е абсолютно 100% растително. Тук е момента да вметна едно огромно благодаря на Бойко от Attic Heights, който е официалният съплайер на черната котка, тъй като той е единственият човек в България, който в момента внася толкова качествен материал, може би най-качественият материал, който може да се намери в Европа. Скъпа е, защото този вид обработка изисква много време
за да се обработи един бадж от сурова кожа до материал за работа, отнема между 6 и 8 месеца. За сравнение, хромова дъбената се обработва за 3 дни. По-скоро искам от всеки клиент да превърна приятел и човек, с който да имам нещо в бъдещето. Искам хората да се връщат при мен, защото знаят, че ще получат това качество всеки път. Вдъхновявам от това, че като изпратя някое изделие и като си го получи, буквално получавам такива съобщения с благодарности, с абсолютно искрени ахвания от изработка, от материал, от отношение. Тук е момента да се похваля, че може би съм един от малкото крафтери с 5 от 5 рейтинг във Facebook вече 3 години и половина, което не е малко. Самият факт да създадеш нещо, което първо ти е било в главата, после е отишло в илюстратор като дизайн, от този дизайн превръщаш буквално нещо, превръщаш идея в нещо физическо е много яко. Без да спирам. Прекарвал съм в ателието по 15-20 часа, продължение на година и половина, за да мога да изкарам някакъв продукт, който да има смисъл в него, да се хареса. На мен да ми хареса. Въпросът е на мен да ми хареса. Когато аз съм сигурен, че на мен ми харесва и е достатъчно функционален, знам, че и хората ще го оценят и знам, че хората, които трябва ще го оценят, както казах вече, на мен не ми е важно да продавам на абсолютно всеки. Очаквайте скоро, може би, най-яките кожни кетове в България. Много яко. Те ще са просто скандални човек. И дамски чати.